Това е всичко, което остана от теб. Не всичко. Ти остана след мен. Ти не си ли моето продължение? Ти умря преди да можем да говорим свободно. Не успя да доживееш 89-та. Момента, за който се бори цял живот. Беше още малка. Е, да. Едва сега започвам да разбирам някои неща. Разработка звяр. Звяр. Всеки ден, след обяд, облечен официално, ти ме хващаше за ръка и ми прошепваше да те водя на Пикадили Съркъс. Отивахме на сладкарница, в центъра на нашето село. Всички искаха да си говорят с теб. Гордея се, че поне ти успя в Англия. Дядо, виж на какво заприлича твоята Англия. Един голям подарък в панделка. Твоят любим паметник е затрупан и дори не може да се види. А ти дали разбра, че консуматорството е скришното оръжие на капитализма? Консюмеризъм. Консюмеризъм. Да, така, нали? Толкова съм ти разправил за Маршаловия план. Маршал план, Пикадили Съркъс. Тези чуждици, които използваше, не ми говореха нищо. Консюмеризмът днес достигна чудовищни размери. Всички търсят алтернативи. Защо пак към Маркс обръщат? Маркс е базата. Бях се пристрастил към неговите книги, като млад. Но не допусках, че комунистите ще го превърнат в такова бедствие. This evening we'll be discussing the idea of communism. My name's Sally Campbell. I work for Bookmarks Publications and I'll be chairing the session. We've got three excellent speakers on the panel tonight. What is communism? Communism is the name of the alternative to capitalism. We need to be talking not about regulating capitalism, not about reforming capitalism, but by replacing it with something completely different. And communism is about the alternative. A couple of months ago, I was visiting South Africa, and I went to the Museum of Apartheid in Johannesburg. And halfway through going round the museum, I burst into tears because I realized that apartheid had been reduced to items in a museum. Now, what I'd like to do one day, and it may be in a few decades' time, and I'm rather bent and on a stick, is to go to a museum of capitalism. Yes, I share deeply your wonderful idea, this looking at ourselves from the future museum of capitalism. But the first bad news we have today, I was in a couple of them, is that, you know, unfortunately, museums of communism already exist. Защо единствената алтернатива да е комунизъм? Ами, коя да е? Религията ли? Ето помислиш, Маркс е най-значимия идеолог на последните столетия. Бе, той дори цитира Библията. Онова нещо от Лука, дето е съкровището ви, там ще бъде и сърцето ви.
А нашите комунисти нищо не разбраха и забраниха религията за всеки случай. Червена плащеница е загърната цялата страна. При това положение вашата съдба е прочетена. Те правят вече първите опити да ни заличат като народ, като държава, за да направят от вас тяхна губерния и сляпо подчинени роби на изчадието Сталин. Българи, ние ви зовем на оръжие на борба за хляб и свобода. Съюз на свободните войни от щаба. Позив. Пишех тези позиви по време на нощна стража в гората. Един по един до изгрев слънце. Едно не мога да разбера. Бил си поп. Така. Имал си всичко. Защо просто не си гледа живота? Трябва да се изправиш в бурята, повелява Евангелието. А бурята ви помете и ви изловиха като пилци. За всеки един от нас са били закачени поне 3-4 агента от службите. 736 групи са проследени. 384 000 души. Такова значимо антикомунистическо движение и не постигнахте нищо. Не подозирахме, че тяхното ДСЕ ще е такава организирана машина, която вече 70 години продължава да действа. 45 години бащите им и 25 години техните деца. Сваляме правителство, оглавено от същите тях, за пореден път. Този наш протест, разбира се, е стриктно наблюдаван и в техните документи присъства като операция Черви. Черви. Ние сме били звярави, черви. Черви, черви, черви. Охлюви, мравки, охлюви, мравки. Песъчинки, песъчинки. Капки в океана. Капки. Не можем да променим хода на историята. Може да, защо да не можете? А вие така успяхте в планината 50-та, че ти намаза затвор за следващите 20 години. Поне доживях да те срещна. Защото моите другари всички до крак ги избиха. И сега децата на вашите убийци предлагат социалистическа алтернатива. И за да не си признаят вината, след 89-та изгориха повечето досиета. След като няма лустрация, но не знам дали тук всички знаят това лустрация, просто си говорим на празни приказки. Лустрацията, той вече от държавна сигурност, да не бъдем в управление. А сега в този парламент 60% за... Няма да се занимава с вас. Правораздавателната система се занимава, господин Цветанов, с вас. За да ви накажа всички престъпления, които извършихте. Излязохме на улицата заради издигането на един олигарх във властта. Стана началник на ДАНС. А ДАНС се наследява директно второ, четвърто и шесто управление на ДСЕ. Социалистите също работят, за да бъде избран господин Дилян Славчев Пеевски. Господин Пеевски,
Изчакайте, господин премиер. Опозиционната партия за пореден път напусна парламента. Те искат реванш. Те не приемат парламентаризъм. Не приемат волята на... Станишев. Сергей. Или Сережа. Е шеф на европейските социалисти. Party of European Socialists. Като син на влиятелен комунист, той прави блестяща кариера. Трудните ситуации изискват нестандартни решения. Предложението на министър-председателя не е стандартно. Повтаряйте след мен. Кълна се при изпълнение на службата. Кълна се при изпълнение на службата. Да спазвам Конституцията и законите на Република България. Да спазвам Конституцията и законите на Република България. Придобил милиони още преди да навърши 30, този олигарх е сред най-властните хора в България. Притежава повечето важни медии. Този човек е ключов за политическата кариера на Пеевски. Бив следовател от Държавна сигурност, след промените оглавява Национална следствена служба и назначава Пеевски за следовател, без необходимия стаж. Готови ли сме? Ето го преди 89-та. Ангел Василев, следовател от ДС при главно следствено управление МВР. Въпрос. Манолов. При извършеното претърсване в домът ви на 11 януари 1989 година бяха намерени и взети множество писмени материали в поетична форма. Обяснете, кой е автор. Слушам. И що не било на моята работна маса, би съвсем естествено, че авторът на повечето от нещата съм аз. Освен България, износителка на наркотици и оръжия, освен България, участничка в афери, недостойна. Запетая. Прекръствания и угодничене на страни. Затваряме кавички. Доста амбициозен тип. Подготвя се очевидно за процъфтяваща кариера. Тези бяха всъщност най-опасни по мое време. Най-опасни. Вземете отношение по цитирания текст. Искам да избържи завършен текст. Коя друга страна, освен България? Искам да бъде завършен цитата. Завършат ли? Аз не го знам, аз не знам нещата. Няма да бъде завършен. Това е отношение по което не си. Не мога да бъде една от вашите идеи. Вие фиксирате страната България. Да, не, интересно, има ли друга страна по света? Да, аз искам да бъде. Да, това е един отказ. Една страница. Искам да бъде завършен текстът. Това не решава въпроса. Вие твърдите. Две точки. Много точки. Докато те трупат милиони, ние мизерстваме из Европа, като черноработници и криминални. Помен няма от вашия героизъм. Нашето движение Горяни беше първото и най-силно антикомунистическо движение в Европа. Но никой не знае за него. Няма ви в историята на България. Ти си стрит. И знаеш ли какво? Искам да довърша нещо, което ти си започна. И ще стоя тук, докато не те появя.
пътувам по света и ме смайва това прехласване по социалистическата идея. Ти толкова страда заради този социализъм. И времето заличи делата ти. Мислят ли, че техният социализъм ще е по-добър от нашия? Ами на практика ресурсите и богатството откриват възможности. Но това е въпрос и на добро управление. Защо напусна България? Не постъпи ли много егоистично? За да се развиваш като личност, не може да стоиш на едно място. За да се развиваш като личност, не може да стоиш на едно място. Много беше устато и отворено дете, до сега си такава. Не, на кой ли съм се метнала? Ах ти! Много ми липсваше моя кон Кубан. Черен жребец с червена грива. Не си ли помисли за баба? Да й кажеш, че няма да се върнеш 20 години, например. Мислехме, че за няколко месеца ще солим комунистите. И като се върне, още няма да е баба. Все пак се радвам, че емигрира в Англия. Винаги съм искал да отида там. По време на присъдата ме обявиха за германофил. Аз им обяснявах, че съм англофил. Преди войната имаше разлика в тези термини. And in the current climate of financial crisis, many people are revisiting the works of Marx and Engels and finding them increasingly relevant. Indeed, Das Kapital has recently hit the best-seller list in the bookshops. This is a first edition of Das Kapital that's been signed and dated by Friedrich Engels. Here we have some pamphlets from the Social Democratic Federation of Henry Hindman. And Social Democratic Federation was perhaps the first truly Marxist political party in this country. And here we have, for instance, a pamphlet, Socialism and Slavery, by Hindman himself. Економика на социализма. Помниш ли? Унази дебелата книга, с която подпирахме прозорчето. Не ли си спомня? Но си спомням как спеше на стола с изправен гръб за вид вестник. Как се заспива така? Този стенопис на виконт Хейстингс от 34-та капиталистическата система рухва. И отзад изгрява новия човек на социализма. А това са ранните синдикалисти. Виждаш ли, колко отдавна Англия има организирано работническо движение? Чартистите са от 1838. And then as we get older and society gets older, people like Marx come along and they explain the world. What Marx said was that the wealth is created by 95% of the world's population. It's owned by 5%. And therefore the five who own it control the people who create it. And he said that's not right. And then how do you do it? Do you do it by violence, by revolution, by democracy, by persuasion? And people have tried different ways, but I think myself that democracy is the most revolutionary, because if you do it by sharing power and then people want justice, it's difficult to take it away again. Okay, so all the attempts to build socialism have failed? Well, not all, because some very good things have been done in the name of socialism. Well, I think in this country, the National Health Service was free health care for everybody done by democracy. Can I have a photo of it? Yes, of course, yes. It's just the... Истински герой на социализма. Британския политик Тони Бен. Thank you. Tom, please.
contemporary discussions of communism tend to focus on the idea of the commons, which is a very widespread idea on the radical left around the world. And very often people talk, so powerful is the idea of the commons, that people talk about communism as opposed to communism. Now, what's the idea here? The idea is that there's lots of good stuff in the world, either natural resources or human creativity and its fruits, and this good stuff is essentially, in some sense, collectively owned. And the problem is that capitalism comes along and pinches all this good stuff and turns it to its own purposes. And there, for me, the problem of commons is crucial. How did that creep who is now happily on the way down, Bill Gates, how did he become the wealthiest man in the world? Bill Gates is not so rich because he especially has exploited his workers or whatever, but because, again, he appropriated part of what is our commons. Each of us, when we want to be in touch in a shared public space, you have to pay to him the price. You still think that's what it's like. You still think it's nationalist. Obama is the best gift American nationalism. Философът Славо Жижек. Уж от нашия край на света, а още е комунист. Това в Югославия само му викаха комунизъм. И той твърди, че е било. И щом се появи, събира сумати народ. Но как се става така, че ние сме битата карта? Война, моето момиче, война. После седнали победителите, Чърчил предложил, Сталин одобрил и решили на някакъв хвърчащ лист или сметка от ресторант да си поделят Европа на зони на влияние. А, салфетката на Сталин. За нас имаше надежда, защото беше предвидено за България 3/4 руско влияние, но 1/4 западно, което комунистите не позволиха да се прояви. И трябваше да грабнете оръжие и да излезете в Балкана. За хора като мене нямаше друг начин. Nuestro sistema social es uno de los sistemas sociales más perfectos del mundo. Porque aquí sí, sabemos que no tenemos mucho dinero, pero todo el mundo estamos igual y lo que hay es para todos. En el capitalismo no. Sí, claro. El capitalismo, claro. Mire, ahora mismo, usted me llama a mi casa por teléfono. Yo vivo en tu país, en Bulgaria, ¿no? Bulgaria, sí. Y tú me llamas ahora por teléfono. Hola, ¿qué tal? Oye, no puedo atenderte porque voy a cenar. Pero aquí en Cuba, usted me llama a mí. Y yo digo, oye, ¿qué pasa? No, me estaba llamando. Oye, ven para acá que vamos a comer. Y tenemos menos. No sé si ustedes me entienden, porque somos más sociales. Por eso yo decía, y digo siempre, que en Cuba no hay pobreza. Eso que se llama pobreza espiritual, no la tenemos. En Europa sí existe la pobreza espiritual. Los europeos están, por ejemplo, tomando píldoras. ¿Y? Píldoras, pastillas. Sí. Porque andan así por la calle, no piensan. Se sientan en un ordenador, en una computadora, y es ahí con la computadora. No se ríen, no bailan, no sienten la alegría. Nosotros sí. ¿Ves? Nosotros con una latica hacemos una fiesta. Nos reímos y cantamos. Hay muchos de ustedes que se preguntan por qué cantamos. Ah, ¿por qué estás cantando? Porque somos alegres.
De coche. Hombre inteligente. Ahora sí. ¿Qué es esto? Pegamento. Pegamento. Са го закъсали. Винаги съм твърдял, че социализма ще се разпадне от липса на ресурси. Всичко това е дежаво от моето детство. Вкъщи винаги е имало една забранена дума. Горяни. Караха ме да си мълча, защото съм от семейство на горянин. Белязани сме, хората ни отбягвали и минавали на другия тротуар. Откъде дойде всичко това? Навлякох се проблеми с партийните функционари на село. Нервен съм и не мога да ги издържам, когато говорят и винаги им противореча. За какво им противоречеше? Присвоиха си благата. Отнеха ни насилствено земята, криейки се зад лицемерната идея, че всичко ще е общо. Иззеха всичко, което притежавахме. Пламнаха лични отмъщения. Значи у мен се породи желание да се махна от земята, да не съм тук. Почувствах се чуж в собственото си село. Предавам от ръка на ръка да се чете. Нашата цел бе да достигнем Гърция, където трябваше да ни чака голяма войска с подкрепление от Запада. Това предаваше Радио Лондон. Ех, дядо, да вярваш на англичаните. Може ли да си толкова наивен? Имахме сериозни данни за западното влияние в България. Печатът ви. Ами, постарах се. Кръст, 4-переста дителина, а на средата пушка с ремък и сабя кръстосани. Всичко е кръстове. А какво е башт? Боен антибулшевишки щаб. Змей Горянин. Наричаха човек, който се отлъчва от семейството, за да се бори за кауза. Съпротивленец и независим. Имаше много горянски групи в Балкана и горите. Хора от всякакъв произход. Стана толкова масово, че хилядна войска бе мобилизирана. И въпреки това, нашето движение Горяни продължи още няколко години. Твоите другари всички са обесени. Млади мъже, бащи на малки деца.
теб как те пощадих. Вече бях 50 годишен. Младите се убиваха, те бяха по-опасни и се убиваха за назидание. Е, това беше почерка на комунистическата държавна сигурност. Твоята присъда. Доживотен затвор. И отнемане на цялата ти собственост. Ναι, άλλα λόγια, είναι λίγα λόγια. Ο ΣΥΡΙΖΑ είναι ένα κόμμα το οποίο θεωρούσε το καθεστώς της Βουλγαρίας, το καθεστώς της Ρωσίας, το καθεστώς της Ουγγαρίας κτλ. Ως κρατικοκαπιταλιστικά, state capitalist, not socialist. It wasn't state capitalism, because if it's state capitalism, trade would be allowed. Trade was not allowed. Σε αντίθεση με το επαναστατικό σχέδιο που έλεγε ότι η ίδια η κοινωνία παίρνει την παραγωγή, τα Σοβιέτ, εδώ έχουμε μια μικρή κάστα ανθρώπων, οι οποίοι μάλιστα στις δικές σας χώρες μετατράπηκαν και σε ολιγάρχες όταν ήρθε ο κανονικός καπιταλισμός, ας το πω έτσι. An oligarch, Kokkalis. Kokkalis. Yeah. He's also from the left, because he was connected with the secret service in Stasi, and then he became an owner of so many businesses in underdeveloped countries like Bulgaria, Belarus, Moldova. What is his connection with politics? Is he involved in this process? Okay. Για τον Κόκαλη δεν ξέρω αν ξέρετε, που είναι το πιο σημαντικό από όλα, είναι ότι είναι ο γιος του Πέτρου του Κόκαλη, ο οποίος ήταν ο Υπουργός Υγείας της κυβέρνησης του Βουνού, του ΕΑΜ δηλαδή. Η οικογένεια λοιπόν έφυγε και έτσι ο Σοκράτης ο Κόκαλης, τον οποίο αναφέρεστε εσείς, μεγάλωσε στην Ανατολική Γερμανία. Πολιτικά, από τη στιγμή που επέστρεψε ως επιχειρηματίας από τη δεκαετία του 80 δηλαδή και μετά, ήταν πολύ κοντά στο χώρο του Πασόκ. Είναι ένας Έλληνας ολιγάρχης από αυτούς που τα συμφέροντά τους είναι κόντρα στο πρόγραμμα του ΣΥΡΙΖΑ. Ο ΣΥΡΙΖΑ. Your Kokkalis is connected to our oligarchs. Yes, exactly. They're the same in the parliament. They choose this and this guy. Kokkalis spread his empire to Bulgaria and the Eastern Bloc and gave this boy immense money and power. Kokkalis, he became rich thanks to his connection to this German regime. He influences very much the Greek government, all Greek governments, and even this government of Syriza now does what Mr. Kokkalis wants. This is why that we must have popular mobilization, that the people must be organized, because nobody is going to help us. We must help ourselves. We must, because there is... We are very afraid as a nation. I think it is very strange, but we are not together. Probably because of the past. You're not, we are not like you, that you go on the street, you demonstrate, you can see the power of the people. Лустрация така и не се случи в България. Вие знаете как завърши трагично бившия заместник началник на генералния щаб генерал Ненко Ненов, сега покойник, който получи тежък инсулт часове, след като комисията по досиетата обяви неговото име, без предварително той да бъде уведомен. Вие сте пристрастен по темата по проста причина, че сте обявен за щатен служител на Първо главно управление Държавна сигурност, нали така? В интерес на истината нямаше да правя реплика, но твърде много чингета ме додаха да се изказват от тази трибуна. Все пак това е Народно събрание на Република България, трябва да си кажем истината. Агентите са навсякъде. Червени бабуци! Червени бабуци! Обяснете ни,
Защо 20-тина студенти пречат на 1500 студенти и на 500 преподаватели? Точно пречат, така. Запушили сте вратата и... Ето се... В момента вие пречите. Ами отивайте в чужбина, колега, но не пречете на тия, които... Нямате право. Не бъде само това. Ще станете ли победители от това? Повечето ректори на университети са агенти. Съвсем случайно ме попадна капитала на Маркс, който го изчетах на един дъх и реших да следвам политическа икономия. На затворите им викахме университети, защото имаше повече висшисти вътре, отколкото вънна свобода. Лагерите на смъртта също имаха своите неофициални имена. Курорт, Слънчев бряг. Там се умираше от слънчев удар, от жегата. Екол Нормал, Колежа. Той е остров в река Дунав. Най-чудовищният лагер Белене наричахме Копенхаген. Заради това, че ни караха да копаме до смърт, без храна и вода. Тука, на вечерна проверка, преди да убият затворник, му даваха едно ръждиво огледалце. Да се огледа за последен път. Който получеше това огледало, не дочакваше изгрева на следващия ден. Що е това? За да видиш, преди да умреш, кой е бил виновника за всички твои беди. Задължаваха ни да пеем военни маршове, докато убиваха набелязания стояги пред нас. Може да се каже, всяка вечер той е психопат от администрацията Газдов минаваше с това огледалце в ръка. Ходеше бавно пред строените нередици. Аз изтръпвах да не го даде на мен. Газдов. Живя необезпокояван до дълбока старост. Помните ли си приблизително колко смъртни случаи има през това време? Не. Не се спомням. Увесни га сега, че това тия работи. Да, не се спомням такива неща. Много хора от тях, които загинаха там, като ги докарваха от управлението още, варяха на четири крака. И едва се влачаха. И тежката работа, голямото слънце на оня камък не се издържа. Умираха от предварене на работа. Де го ударил с слънчев удар, де от голям зор. Атанасов, бил ли ви е той лично или не? Газдов лично ми е бил мене. Десятки или стотици пъти съм виждал като бие. Не само той. Как събирахте необходимите ви сведения за евентуални бегства или бунтове в лагера? Доверени хора, които дойдат и ми кажат. Ето, този... На кого доверени? На мена. На мена доверени, като орган на държавна сигурност. Те са бивши служители на държавна сигурност? Не. За това... Няма отговор от него да получа, моля ви се, колеги. Сега, на мена като орган на държавна сигурност, те са ми донасяли какво става в лагера. Доносчици. Информатори. Информираха ме. Да, така, може да ме разбери сега. Те беха ли биячи? Някой от тях. Поне някой от тях. Беха ли биячи? Там няма назначени биячи. Не назначени. Така. Ще кажа. Определени. Няма определени биячи. А получавате ли някакви облегчения в работата с това? Кой? Информатори. Тези ваши информатори. Какво облегчение да получава с работа? Примерно да имат някакви преимущества пред другите. Няма такава по-лека работа. Няма такава работа. И последно. Тогава защо ли информираха? По съвест.
Никой не бе осъден, дядо. За пръв път в живота си идвам на този остров. Какво мислиш, че ще намериш тук? Говори се, че труповете на убитите са ги давали на прасетата, за да няма следи. Само духовете им витаят наоколо. Бог да ги прости. Когато ни доведаха тук, през 60-та година, 22-ма млади земеделци, най-възрастен беше на 24 години, аз бях на 21, ние нямаме нормален човешки вид, като лагерниците на Дахау и Освенцим, жълти, сухи, след едногодишно гладуване, турмоз, безсъние, безводие. Веднъж ни закара да копаме канали около 40-50 метра дълбоки и тогава аз попаднах на едно канче, затова на лъжица и някъде на около 4 см изрових скелета на някой убит политически затворник. Там просто до коляно са изкопали пръста и са го заровили като куче, без да знаят домашните му нищо за него. А пък, доколкото се спомням, Газдов на тази ръгжевата, трудно се повтаря името й, бидаха под някакво следствие, обаче нямаше никакви последствия за тях, за тежките престъпления, които са извършили срещу човечеството. Много неща са тайна, която ще се остане тайна, защото вече минаха 26 години минаха от промяната и хората просто вече са обръгнали. И много това не ги интересува. Много това не ги интересува. Смята, че това е демоде тема, тя не е интересна, тя е минало. И има една така, една оправдателна приказка. Абе, такова е било времето. Той има една друга приказка. Добре си беше. Вижте, в учебниците по история този период е замазан и не могат хората да разберат истината за това какво е преживяла България в продължение на 45 години. Бившите комунисти отхвърлят закон за изучаване престъпленията на комунизма в средните и висши училища. Годината е 2015. Така че, наред с това, че са съществували лагери, които са били реакция на други лагери от преди 9 септември 1944 година, нека да се каже, че имаше ограничаване на политическите права и свободи, включително на възможностите за сдружаване и политическа изява. В същото време, през този период, България нали, постигна значителен икономически напредък. Всеки един човек имаше работа, всеки можеше да учи безплатно, да се лекува безплатно, да почива, да има сигурни старини. Сега в Северна Корея сигурно всички имат работа. Там едва ли има безработица. Всички формално имат работа, ама всички имат работа. Всички формално имат и здравеопазване. Всички формално имат и пенсии. Защо в училище трябва да се запознати децата с фашизма и комунизма? И с безобразията, вършени в тези периоди? За да не се повторят тези неща никога вече. Затова ви моля, подкрепете този законопроект, за да не сме единствената страна, която отказва да преподава част от травматичната история на 20 век. И аз ще си позволя да цитирам какво се изучава в европейските държави. Тези, които са били заедно с нас, когато сме правили промените. В Албания, почвам с Албания. Чуйте какво има в Албания. Учебна програма. Нова перспектива в преподаването на история на комунизма в Албания.
Германия, Естония, Латвия, Румъния, Словакия, Чехия. Явно в България няма воля, основно политическа. Вие не искате да се опознае историята в нейната дълбочина и пълна фактологическа яснота. Вие искате просто, след като подценявате възпитателната функция на българското училище, да насаждате определени клишета и да промивате съзнанието на новото поколение. Това оспорваме ние и това няма да го приемем, каквото и да напишете. Благодаря. От 89-та все сваляме комунистите. И защо не успявате? Бяхме на косъм. Слушайте, българи! Запазете спокойствие! Моля ви за тишина! Още тази декемврийска вечер през 89-та изпуснахме историческия шанс БКП да бъде забранена със закон. Парламентът носи отговорността за съдбата на България! Са били терористи. Представяш ли си, аз бях член на тяхната партия през 1920 година. Бях си разпопил, за да стана комунист. Но слава богу, бързо ги разбрах какви са. 25-та година взривиха църквата Света Неделя на Великден. Стотици невинни загинаха. Още тогава разбрах, че не мога да имам нищо общо с тази партия. Сега вече се казват социалисти, че не звучи толкова страшно, колкото комунисти. От едната страна на площада преименуваха партията, а от другата страна хората се молеха за жертвите на комунизма. Нашите хора ще стоят тук и няма да мърят и няма да дават повод за предизвикателство. Спокойно, спокойно. Бог да пази България. Амин. На нашата нова по име и нова по дух партия. Да се построи социализъм без демокрация, без търпя провал. Но социалистическата идея е жива и продължава да бъде най-прогресивната в съвременния свят. Слава на кръвния предател на българския народ! Слава предател на българския народ! Слава предател! Началото, като дойдоха на власт, избиха целия елит на довоенна България. Парламент, църква, индустриалци. Така се вкорени генетичен страх. Защото това е цяс. Сълта и славата на Отца и Сина и Света Духа. Сега и Сътна. И във веки века. Амин. Бог да пази България. След като изчезнах в Балкана с горяните, милиция обсъдила къщата. Войници заживели на втория етаж да дебнат кога ще се прибера. Да, знам, баба се е страхувала да не застрелят някой от децата и по погрешка. Да, там, точно на втория етаж, в една от стените,
Бях зазидал едно шкафче с моята пишеща машина и няколко много важни писма. Призиви към английската легация, документи от съпротивата в Гърция. Естествено, държавна сигурност, всичко се е знаело. Дори роднина са долагали. Като ме хванаха, започна голям бой. Да кажа, къде са тези писма? Ако бях казал, още 200 души щяха да влязат в затвора. Писма ми запазвам. Повръщал кръв. Бит от началник-администратора на затвора. Бил е 14 дни в карцер. 14 дни в карцер. Двадесет и един месеца в едно очка. Сам. Притежава богата политическа култура. Със своя авторитет може лесно да спечелва доверието сред политическите затворници. Може да донася за всякакви вражески проявления. И се явява напълно пригоден за вербовка от службите ни като секретен сътрудник. Не бъде се. Не се разстройвай. Наложи се да подпиша. Бяха жестоки изпитания. После се чудиш, а? Как се заспива на стола с изправен гръб. For me is the following one of communism. I hope we also here, we all agree. This basic insight of Marx that the problem of freedom, the true side of the problem of freedom is not the political system. The true measure of freedom is what goes on in a political set of civil society relations, family, production, exploitation, and so on and so on. И какво стана с това зазидано шкафче? Не го откриха. И това спаси 200 живота? Да, спаси. Горд съм, че издържах и не казах къде. Можеш да се гордееш, но предаде нас собственото ти семейство. Децата ти ги влачиха по милицията, не ги допускаха до университетите, не им даваха да следват. Просто защото ти си преследваш своя идеал. Направи го заради вашето бъдеще. Моето бъдеще? Дори на мен, трето поколение, ми лепнаха етикет враг на народа в училище. За щастие 89-та дойде, за да се махна от тая шибанярска държава. Дори не ми каза за Исус. Като бях на 11, чух, че е имало такъв човек.
Нищо по този повод не се учеше в училище. Шушукаше се за него. Реших да те питам, понеже си поп. Ти дори това не ми отговори. Каза ми, че е скучна материя и че е по-подходящо да прочетем гръцката митология. Не ти ли беше приятно? Много ми харесваше. Но винаги тайно се чудех кой е Исус. И ми Библията е тежка материя, особено Новия Завет. И тогава не беше подходящия момент. А заради комунистите. Бях дете и можех да те издам без да искам. Не, за това. Не, това е причината. Аз пред комунистите не съм се държал езика за зъбите. Но виж, срещата с Исус е индивидуална. Не става чрез посредници. Случва се в определен момент в живота. Различно за всеки човек. А може и да не се случи. А църковните служители са си просто слуги на властта. Цялата власт е тук. И този ректор на библиотекарския институт кръсти се. Всички ключови позиции на властта са заети от агенти, кадри на Българската комунистическа партия. Христос воскресе! Христос воскресе! А ти какво общо имаш с тях? Агент Пролет. Не беше ли антикомунист? Дисидент? Поп? Звяр? Змей? Всичките ти трансформации не доведоха до нищо. Какво знаеш ти за живота? Какво разбираш ти от живота? Че ми остави страна, управлявана от комунисти. Това разбирам аз от живота. Децата на вашите убийци покориха Европа и света. Well, UNESCO is an incredible organization. Аз нямам намерение да се извинявам за това, че съм дъщеря на баща си или на родителите си. Комплексна личност си ползваш латински, старогръцки, познаваш Библията, историята и накрая стана техен сътрудник. Какви доноси си давал? Ти какво мислиш, ще дам на тези неграмотници? Караха ме да им правя икономически сравнения и анализи между Запада и Изтока и за да не ме пратят в лагерите на смъртта. Ами ти и без това попадна там. Заради един учен ги от София Аврамов не му хареса, че пише срещу Сталин. Сведение номер 1 до нас е агент Пролет на 11 януари 51. Днес капиталистическия свят е здраво сплотен в строго изработен план. Ще има голям брой работничество, което ще крепи индустрията. Ще бъде добре платен. И ще бъде
голям консуматор на произведените промишлени стоки, ще създаде един силен стокооборот, поради което никакви разногласия няма да възникнат между труда и капитал. От всичко това и видя заключението, че приходите пари на държавата ще бъдат подсигурени. Данъчното бреме ще бъде смъкнато от плещите на трудещите се. Сталин, другаря, това не можа да го предвиди. Той казваше, че капитализма в лицето на буржуазните държави ще се самоизяде и ще създадат условия за бушевизиране, за масови революции и предпоставки, че капитала ще рухне. Но сметката му излезе крива. Той нема тая дълновидност и къвкав ум да прозре стопанския завой, ставащ за Запада. Да прозре как капитализма хитро може да лавира и да се изплъзне от провал. Existe una organización sindical de ámbito mundial. Afilia a cerca de 180 millones de trabajadores en el mundo entero. Quitando a las iglesias, es la organización social más importante del mundo. Yo definiría a la Confederación Sindical Internacional por la red mundial que tiene, por la a cuántos millones de trabajos afilia, yo la definiría como que los trabajadores a nivel mundial tenemos un ejército, pero no tenemos armas. Se está construyendo. No es lo mismo la Internacional hoy que hace 10 años, pero el capitalismo en su organización es más rápido que nosotros. Ама ти, тези неща си ги писал още тогава в затвора. И Сталин е бил още жив. Фактите, особено в икономиката, не могат да бъдат игнорирани. Това е суха материя, томове, чуждестранна специализирана литература, която изчитах. Тогава нямаше тая информационна мрежа, която имате сега. Цялата тази литература даваше ясна картина за нашата икономическа неадекватност. Ако днес високо се тръби за някое сплотено сред западните народи, включая и американските държави, то това нечувано до сега сближение на конкуриращите се капитали за надмощие и самоизяждане се дължи на гъвкавия ум и прозорлива и хитра дипломация и рядка стопанска политика на премиера Чърчил. Ти не помисли ли, че този твой Чърчил загроби България? Англичаните... Виж, така е. Така е. Ти не забравяй, че периода след Втората световна война не беше мирен. Напрежението между двата лагера беше огромно. Студена война. Всеки момент можеше да се възпламени Трета световна война. И той Чърчил браниша не само собствения си двор, но и целият западен свят. Той същия Чърчил убеди американските милионери да хвърлят милиарди долари за реставрация на средствата за производство във всички разорени капиталистически страни от войната насам. Плана Маршал. Народна република България си на дни не САЩ по производството на най-важните промишлени селско-стопански продукти на глава от населението. Народна република България се остави за себе си Англия по обем на промишлено производство. Можем да си представим какъв ще изглежда света след 10-15 години. Какъв бляскав триумф ще бъде това.
Социализъма е едно недоносче. Ето това е самата истина. Недоносче. А ако вземем ние да се сравняваме по потенциал всяка една от и всички наши социалистически страни, то ясно е, че ние изоставаме от капиталистическите най-развити страни не с години, а с десетилети. Бях изритан от техния агентурен апарат и жестоко наказан за това, което той признава половин век по-късно. Трябваше да се случи в Германия, в Англия, развитите страни. И Роза Люксембург, Троцки и други го твърдяха още в началото на века. Звучиш като комунист. А ти като сипеш толкова обвинения, за какво се бориш? Коя е твоята вашата истина? Тези твоите протестиращи черви, какво правите? Какво правят те? Борим се за промяна на съзнанието. Мили Боже, фактора ли сте изобщо? Няколко хиляди от най-активните са под наблюдение в полицията. Ама ние бяхме повече от 250 000, а вие няколко хиляди. Трябва да се започне от някъде. А какво е вашето послание? Нямаме позиви и искания. Градим гражданско общество. Гражданско общество, граждани. И повечето сте второ, трето поколение селени, наследници на земеделци. Сте изоставили тая земя. Разхождате се по улиците. Голямото геройство. Аз знам, че не сме герои. Но сме започнали да чоплим раната и няма връщане назад. Червите се убиват по-трудно от звяра, дядо. И по звяра иска биха доста амуниции. Установих, че агента в процес на работата е дал само 5 донесения в продължение на 5 години. През годините 51 и 52. След това въобще е отказал да работи. Това сведение вече са го напечатали. Сигурно е важно. Просто статистика, която ги е мързало да синтезират. Защо Америка, Англия, Франция, заедно с Латинска Америка и другите страни на тяхната страна произвеждат всички над 1 милиард милиона тона петрол годишно. СССР това достига до 300 милиона тона електричество. Първите произвеждат повече от 500 милиарда киловатчаса. СССР достига едва до 105 милиарда. Стоман, първите произвеждат 200 милиона тона. СССР към 50 милиона. Индустриални работници, първите имат 160 милиона. СССР това има 35 милиона. Камиони, западните сили произвеждат 6 милиона броя, СССР едва 1 милион. Самолети от всякакъв тип. Първите произвеждат повече от 300 хиляди броя, СССР към 35-4 хиляди броя. Танкове, първите произвеждат 250 хиляди броя. Това е Чичаро. Чичаро? Ага, Чичаро. Чичаро? Esto es para un. Para una persona. Para un mes. Esto para un mes. Chicharo. Las personas aquí, el chicharo, para las palomas. 5 días, finito el rojo. Después, en la calle, bolsa negra. Comprar arroz para terminar el mes. Después, comprar 5 kilos. 4 kilos. Pero un kilo es... 10 pesos. 15 pesos. 15 pesos. 15 pesos. En tu salario es 250.
60. Ya. 65. No, a ver. 5 kilos, 5 kilos. Mamá Coco. 35. Mamá Coco. 65. Mamá Coco. Esta. La libreta. Aquí, por ejemplo, 5 de arroz, 5 azúcar, frijol, un pequeño, pues, momento, café por persona, la pasta, ajá, para una. Una por toda la familia. Una sola, ¿eh? Una. Jabón. Jabón, divisa. 3 días. ¿Eh? 3 días. No bueno. No buena calidad. Arroz, azúcar. Ah, bueno. Déjame ver. ¿Sí? Y esto es nuevo. Sí, sí. Enero. Enero. Ah, para. A partir de enero. Para nuevo año. Sí. Este es muy interesante. Y esta libreta es para 3 hombres. Sí. 3 personas. Persona. La persona. La persona. Y arroz, azúcar y frijoles. Ajá. Frijoles. Frijoles. Una libra por persona. Una libra por persona, una vez. ¿Cuántos cigarros a la mes? Por persona, 3. 3 cajas. 3 cajas a la mes. ¿Mes? Esto es, ¿cuántos cigarros al día? Всички получават по 2 цигари на ден. Толкова ли не можеш да сметнеш? Опитвам се да го променя. Now it's 2015, mm-hmm. And if we make the conversation, let's say 100 years later, mm-hmm. And now you start socialism, and we all hope, and if you, how do you think you can build it, so in that time you will say we did it well, mm-hmm. Because we are, in Bulgaria, with most of the people, they don't trust that it can be built. So mm. they don't trust the human nature behind it, or how can be, so we can say, okay. It's sustainable. Mm-hmm. Λοιπόν, το βασικό πρέπει να καταλάβουμε το εξής. Ο ΣΥΡΙΖΑ είναι αυτό που είπαμε προηγουμένως, ορίζεται ως αντικαπιταλιστικό και σοσιαλιστικό κόμμα. Αλλά αυτή τη στιγμή δεν οικοδομεί τον σοσιαλισμό. Οι εκλογές που κέρδισε δηλαδή τον Ιανουάριο του 2015 δεν ήταν έναρξη ενός σοσιαλιστικού συστήματος. Ήταν μια προσπάθεια να απαλύνει όσο είναι δυνατόν τις συνέπειες της κρίσης στους φτωχούς ανθρώπους και να δώσει όσο το δυνατόν περισσότερη εξουσία στους φτωχούς ανθρώπους. Αυτό είναι που κάνει. Για μας, και αυτό είναι επίσης βασική αρχή και μας πάει 100 χρόνια πίσω, αλλά καλά κάνει και μας πάει. Βασική αρχή του σοσιαλισμού είναι ότι ο σοσιαλισμός μπορεί να εγκαθιδρυθεί μόνο σε μεγάλες επικράτειες. Δεν μπορεί να υπάρξει σε μια χώρα. Απαιτεί μεγάλο χώρο για την εγκαθίδρυσή του και απαιτεί τη συμμετοχή του κόσμου. You know, all those who were criticizing these two versions of state socialism, Western democratic welfare state and Stalinist,
usually do it from a position of a dream of council, Soviets, immediate democracy, and so on and so on. I claim that that one has to be abandoned. That this was the big dream which died. Today, we have a new, much more radical, maybe even unthinkable for Marx, twist in this story. It has something, I think, to do with the big problem of what Marx called general intellect. The moment the knowledge, collective practical knowledge, will become the main source of wealth, capitalism will dissolve. I think what Marx didn't take into account is the possibility of this general knowledge, collective practical knowledge, productive knowledge, being reprivatized again. Collective practical knowledge. Но какво стана с колективната памет? Тук в планината ежегодно продължава да се събират привържениците на партията. Още вярват в майката партия? Никой не вярва в нищо вече. А колкото до това масово познание, като си помислиш, че нашата страна се славеше със 100% образовано население. Да бе. Много добре знаеш кой, какво, как и доколко можеше да учи. Организация Съюз на свободните войни е развивал голяма дейност. Осъден е 51-ма на доживота в строг тъмничен затвор. Агента Пролет е легендиран под предлог, че е опасен и не му дават достъп да има до останалите затворници, като се съмняват в него, че може да развива вражеска дейност. Привърженик на американско-английския блок и иска да живее по-буржуазно, да има пълна свобода и кой каквото иска така да живее, като е против всякаква народна политика на правителството и иска свободна продажба на всички земеделски произведения. Усетиха се и започнаха внимателно да следят какво пише. Сътрудника има много добра обща култура и лични разузнавателни качества, но както самия признава, остава на старите си вражески позиции. Работата му с органите на ДС не е дал никакво отражение по отношение на превъзпитанието. И че бил засегнат от народната власт за това, че изгонили дъщеря му от университета. Поведението му в затвора е крайно лошо. Бил е сътрудник, но поради нежелание да работи е изключен. Сменил си често затворите. Старозагорски затвор, Коларов градски, Пазарджишки. И после дойде концлагера на острова. Минах и през луксозния курорт Слънчев бряг. В стаята на администратора видях толкова кръв, колкото не съм виждал в кланница за животни. Please join me in welcoming Ms. Bakuva to the stage with a warm round of applause. Our responsibility today is to the current generation. Only 1/3 of countries have achieved all education for all goals. Те, дядо, сега говорят за образование по света. Те, които пътуваха навсякъде и учиха в чужбина. И скоро ще оглавят световния мир. Виж, децата не бива да понасят греховете на родителите си. А техния грях? Вместо да вкарат комунизма в учебниците, те се вихрят по света, за да изгрее.
новия човек на социализма. Ой, нали им си си невесел е. Това е още не зла сушни. Робот сорка, все хор, съж не мишни, все хет. На зла сушка и цис, още не зла сушни. Симпозиумите си текат, а дъщеря ти така и не успя да учи. Когато унизиха това интелигентно дете, изрядна и трудолюбива, винаги с високи оценки, откачих и изгубих контрол над себе си. Май те любимка, а? Най-малката от децата ми. Тръгвайки за Балкана, исках да се сбогувам с нея. Заведох на сладкарница, на Пикадили Съркъс. На нашата сладкарница? Да. И тя искаше гуменки за детския лагер. Обещах и, но така и не можах да го изпълня. Най-ми яд, че ние купих тия обувки. Тя отказа да разбере през какъв ад си минал. Въобще, откакто се помня, цялото ни семейство спори. За едни си герой, за други си просто егоист. Ами ако ме бяха убили, може би щях да остана само герой. Ако си беше останал агент, какъв живот щеш да им подсигуриш? Мислил ли си? Вила в Бояна, няколко коли, няколко фирми, учене в Париж, ваканция в Италия. Много те яд. Не се гневи толкова. Вече добре знаеш какво е агент камерник. Никога не излиза от затвора. Освен това, ако беше възможна тази схема, нямаше ли да съм първия заминал за Лондон? Като Чингер? Като топ Чингер? Исках да довърша нещо, което ти си започнала, сега не знам какво да правя. Ами, започнали сте, как го каза, да чоплите раната и няма връщане назад. И нищо, че не сте фактор, че сте малко или нямате власт. Червите се убиват по-трудно от звяра, нали? Днес сме се събрали тук, за да почетем онези мъже и жени, които бяха лишени от свободата си. Затворени несправедливо тук, в Ловеч, в Скравена, в Бобовдол и в останалите концлагери затвори на Народната република България. Довиждане! Довиждане! С Богом! Дядо, дядо! Къде отиваш? Чакай! За къде си тръгнал с този куфар? Защо така без да се обадиш? Не мога, мили мои дечица. Дойде и моят час. Отивам си. Дядо, моля те, остани при нас. Не си отивай. Не мога, ненагледни мои. Обаче, знаете ли, струва ми се, че съм взел твърде много багаж със себе си. Оставям ви този куфар, в който съм събрал много важни за мен вещи. Дядо. В него съм събрал паметта на моя и не само на моя живот.